Отилка е, брат. Нагоре. Елате нагоре, момчета. Клеви. Почвам глас. Аз убивам двама соло, брат, я знам. Да. GG. Тимото фокус на мене. Елдор няма да ми помогам срещу тебе. Поне ти си добре. Да. Тая игра много си. Даже аз финишнах, брат, честито. Дали? Джина. Пази го. Не успях. Виж. GG. Успя, бе. Миньоните, смисъл аз